Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Ключови предприятия от дървообработващия сектор са в процес на спиране и дори са замразили временно дейността си заради спекулативно високите цени на дървесината. Това пише в съобщение до медиите, разпространено преди дни. Посочените там дружества са Кроношпан България, Фазерлес и Свилоза. В понеделник потърсихме за коментар професор Васил Живков, председател на браншовата камара на дървообработващата и мебелната промишленост, а днес ще дадем думата на представител на една от компаниите, посочени в съобщението. Включваме инженер Милко Кесаровски, изпълнителен директор на Фазерлес Силистра. Тъй като компанията е публична, този разговор не е препоръка за вземане на инвестиционно решение. Добро утро, господин Кесаровски! Добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря ви, че се присъединявате към нас. Преди да обсъдим генезиса на проблема, търсенето, предлагането и цените на дървесината, кажете каква е ситуацията в Фазерлес. Вие сте публична компания, трябва да давате най-точната информация на инвеститорите. Намалихте ли темпото на производство в последните седмици? Планирате ли да спрете временно работа? Да, за съжаление, създадената ситуация ни принуди да навалим в известна степен на производството си в началото на месец февруари. Имаме едно такова прекъсване от порядъка на около 10 дни и за съжаление тенденцията в момента може би ще наложи и допълнително такова спиране, тъй като проблема с високите цени на дървесината влияе много силно върху конкурентоспособността на нашия продукт. На практика нашето дружество е насочено експортно, както и повечето всъщност дружества в нашия бранш. А по принцип на европейските пазари, а не само и на тях, борбата за пазари и продажби на продукти е много силна, така че създадената ситуация определено влияе отрицателно върху дейността на компанията. Колко души работят в Фазерлес и имате ли освободени служители в последните седмици? Значи в последните няколко години състава на дружество се движи около 215 човека. На този етап не сме предприели такива действия. А има ли такъв риск? Разбира се. Разбира се, при задълбочаване на проблемите и невземане на мерки и търсене на решение фактически за намаляване на цената на дървесината, на практика фактически дървесината е основната суровина в нашето производство и представлява почти 80% от всички суровини и материали, които ползваме в това и неминуемо нейната цена оказва много сериозно влияние върху себестойността на продукта. В Bloomberg TV България много сме коментирали темата за пазара на дървесина, особено след заповедта на бившия служебен министър Христо Бозуков от 2021 година, с която беше ограничен добивът. Това ли е основната причина да се стигне до това напрежение по веригата или има и други фактори? Значи това е една от причините. На практика проблемите с дървесината и възникване на такива повишения на цената и кризи не са от сега, значи преди 3 години имаше такъв, даже последните години се повтаря по един и същ сценарий, което говори, че освен този проблем, който възникна с тази заповед, има неща и проблеми в нормативната уредба. Ако трябва да дадем малко пояснение, аз слушах и другите колеги, които вземаха думата, категорично трябва да кажем, че основна роля върху цената на този продукт играе държавата. 80%, да дори над 80% от горите в България са държавна собственост. По-малка степен са общински, съответно частни и на други юридически лица. Но този огромен процент от дървесината, който се управлява всъщност от държавата, респективно от Министерството на земеделието на горите, държавните предприятия, респективно държавни горски и държавно дивечовъдни стопанства, те всъщност и тази уредба, съответно закона за горите, наредбите, които са свързани с ползването на горите, определено има неща, които трябва да бъдат коригирани в законодателната сфера. Кои са тези неща? Дайте пример. Ами, начина на формиране на цените. Значи там има неща, които при формирането на цените, когато се подготвят обекти за търгове,
Обикновено има в наредбата една точка да се вземе предвид пазарната ситуация. Пазарната ситуация винаги се взема предвид за вдигане на цената, а не и за намаляване. Просто трябва да се има предвид точно такива проблеми, каквито са и в момента се намира нашата промишленост дървообработваща. Защото проблема не е само цената на дървесината. Нашите производства са с ползване на сериозни количества енергия, топлинна, електрическа, и цената и на екипировка и суровини материали също оказва влияние. Но определено основно това е дървесината. Така че там просто трябва да се преразгледат някои неща. Ние сме го поставили многократно този въпрос. Какъв отговор сте получавали на тези срещи? Ами, честно казвам, че ще се сформират групи да се преразгледат нещата, като съответно от всички заинтересовани страни, и да се намери решение, но честно казано, предвид и на политическата ситуация, която е в България последните почти две години на практика, ние нямаме редовно правителство явно, и това оказва влияние да не се намери някакво решение. Но според нас, ние многократно сме го споделяли това и с другите колеги от дървообработващия бранш, с колегите, тъй като поддържаме добри отношения и с колегите, които са в държавните предприятия, в горските стопанства, те също смятат, че трябва да се търси някакво решение, защото просто тази уредба не работи добре. Това е истината. Поне това, което ние виждаме. Господин Кисаровски, какво е поскъпването на дървесината последните две години от началото на 2021 година, когато започна инфлацията в световен мащаб? Проблема започна още към средата на 2021 година. Действително получи се дефицит във връзка с това, че пазарите, действително и нашите пазари се отвориха след пандемията от COVID. На практика, ако точно сметнем от 2021 година към края на 2022 година, част от дървесината, която я купувахме, се увеличи три пъти. Тъй като ние доставяме, по принцип си доставяме дървесина по дългосрочни договори с държавните предприятия и по договори с горските стопанства и дивечовъдните такива, но част от дървесината я купуваме от свободния пазар, т.е. от фирмите, които добиват дървесина. Именно там се получи почти три пъти увеличение на цената на дървесината към края на 2022 година, което определено влуши фактически нашите показатели по себестойност и възможност да работим. А не пробвахте ли в този период да се снабдите с дървесина от друго място, от чужбина, щом от държавните предприятия поскъпнала близо три пъти? Мога да ви отговоря веднага. Даже в края на миналата година и началото на тази година доставихме известно количество от Румъния. По принцип тя е вътрешна общностна доставка. Но по принцип транспортирането на дървесина от далечни разстояния, предвид на оскъпената логистика, не е най-рационалното нещо. Още повече при доставка на дървесина от други региони съществува опасност от внасяне на вредители. Смятам, че това, което разполага България като горски ресурс, при едно нормално разпределение и правилно ценообразуване, смятам, че може достатъчно да задоволи това, което имаме като дървообработваща промишленост, това число и мебелната промишленост. Просто ресурсите на България действително са достатъчни. Трябва да се има предвид, че и ние, като основно големите дървообработващи фирми, ползваме най-нискокачествената дървесина. Значи, говорим за диаметър на дървесина, която ползваме 6-8 см. Това са клони. Ние в нашето производство от години сме организирали оползотворяване, т.е. карваме в производство и отпадъци от другите дървообработващи. Това е от разбичване на дървесината, което остава като капаци, изрезки. Ние също ги ползваме и могат да се ползват в нашето производство. В Фазерлес произвеждате плочи от дървесни влакна, така наречения фазер. Точно така. Освен от България, от Румъния, откъде друга да се снабдявате? И в момента, тъй като споменахте преди малко думата дефицит, в момента има ли такъв? Има ли недостиг на дървесина на пазара? Значи, истината е, че в момента при създадената ситуация и затрудненията, които имат най-вече големите дървообработватели, не само те, и другите дървообработващи фирми, не бих казал, че има
чак такъв сериозен дефицит на дървесина. Точно обратното се получава. Една стока, когато е много скъпа, просто тя не се потребява, защото потребителите не могат да я ползват. Няма търсене за нея. Няма търсене и в момента. Това, между другото, е много голям проблем. Аз гледах предаването и с професор Живков. Между другото, той много точно насочи нещата, че много голям проблем в връзката всъщност между доставката на дървесина от гората и потребителите са дърводобивните фирми. Там проблема е много голям. И между другото, при тях, тъй като в края на миналата година, очаквайки, че ще могат да реализират дървесина и да реализират някакви печалби, каквито всъщност направиха през 2022 година, много фирми играха на страшно високи цени за закупуване на дървесина на корен. И в този момент просто тази дървесина няма как да я реализират, след като я отрежат. Защото цени от 180 лева на плътен кубик на корен, това, което се играе, поне за което имам информация, просто е непродаваема такава дървесина в момента на не само на българския пазар, но никъде не може. Защото и в съседните страни, и в Румъния, между другото, цените вече са доста по-надолу. Казахте преди малко, господин Кесаровски, че държавата е основен фактор за определянето на цените на дървесината в България. Ваши колеги казват, че скокът в цените на дървесината е спекулативен. Тоест, излиза, ако насложим двете твърдения, че държавата спекулира. Не би казал, че държавата спекулира, но просто се възползва. Значи, накратко как би го обяснил. Практиката, поне до сега каквато беше, за формиране на цени за обекти, които се дават на търг, е на база на постигнати цени в предходната година. Което автоматично сочи, че цената трябва да расте непрекъснато нагоре. Защото в момента, поне цикъла, който е в момента в България, е на нарастване на цените. И логиката всъщност на съответно държавните предприятия и на горски стопанства, там където се играе на търгове, е, че като има търсене, ние продължаваме да вдигаме. Просто обратният път за връщане на цените е много труден. В смисъл, те на базата на постигнати цени обявяват новите търгове. Ако никой не играе, изчаква се време, просто годината ще мине, докато се получи това обратно връщане на цените. Това ли е решението според вас? Да се даде повече гъвкавост, за да може, когато има обективни предпоставки, цените на дървесината да паднат? Точно така. Просто не може в една пазарна икономика да се ползват такива методи за формиране на цени. Както и при нас, ние сме гъвкави в крайна сметка. Целта е да може да се произведе и продаде продукт. В крайна сметка продукта в гората е там. Действително, това, което и колегите казаха, какви са разходите в горите. Между другото, там има много проблеми. Лично аз също съм се срещал. Последните 20 години много малко грижи се полагат за горите. В смисъл като лесоустройствени мероприятия, съответно засаждане на нови насаждения и така нататък. Истината е, че голяма част от горите, които са в България, специално в нашия регион, тук са гори, които на практика няма засаждане. Те, така или иначе, гората се самопроизвежда. И на финала, финансовия отчет на Fazerless, да коментираме с вас. За 2022 година компанията, прочетох, отчита голям ръст на приходите от 16 милиона лева през 2021 до 24 милиона лева през 2022 година, но в отчета е обяснено, че това се дължи основно на по-високите цени на суровините от там на крайните продукти. Интересно е обаче, че и нетната ви печалба се увеличава почти двойно до над 1 милион лева миналата година. Някои зрители биха казали, че не сте толкова зле, че не изглежда толкова катастрофална ситуацията. Какво бихте казал? Аз не казвам, че зле. Значи в нашата фирма години наред, особено последните години, сме инвестирали много средства като цяло за подобряване на дейността, за намаляване на разходите на суровини и материали, по-ефективно използване на оборудването. Бих казал, десетки милиони лева сме наляли. Даже и в момента, независимо от затрудненото положение, което имаме, в тази година сме предвидили инвестиция на ново оборудване, закупуване на една нова линия за разкрояване на плочи, почти за 1 милион евро.
с собствени средства. Така че в общи линии добрите резултати се дължат и на добрата работа в фирмата. Но ако погледнете отчета, все пак ние сме се старали в общи линии да можем и да продаваме, независимо от това, което ръста, който имаме на цените, т.е. съобразено и с пазарите. Но, между другото, тази печалба, която се формира, ако погледнете всъщност това, което е получило предприятието за електроенергията, така наречените компенсации. Ще видите, че ако нямаше тази компенсация, дружеството ще да бъде на загуба. Благодаря ви много за това участие, успех и добра бизнес година. Инженер Милко Кесеровски, изпълнителен директор на Fazerless Силистра.